Good girl, Zuch. Bravo. Bravo, Zuch. Good girl. Zuch, bravo. Good girl. Bravo. Good dog. Не знам дали се вижда, но следата е пускана напреко на бръздите, на които урано, по които ураното. Това се прави с цел, за да не действат бръздите объркващо и кучето да почва да следва визуално в един момент следа, бръздата или да търси визуално къде е следата по стъпки, а да работи основно с носа си. Good girl. Браво. Браво, Зух. Good girl. Браво. След малко има десен завой. Ето там, където е стика. Ето там далечината. Не в далечината, близо. 10 метра, 5 метра. Good girl. Браво! Браво на момичето! Good girl, Зух. Браво, Зух. Good girl! Браво, Зух! Браво, Зух! Good girl, Зух! Good dog! Браво! Уса! Да, good girl! Браво, браво, браво! Няма спрашва. Браво, уса. Айде, лоша уса. Good girl. Лоши уси, които ядат кренвирши. Good girl. Браво. Браво, зух. Good girl. Никой не иска да бъде жилен от уса. Браво. Good girl, зух. Браво! Браво, моето момиче! Good girl! Зух, браво! Браво, good dog! Good girl! Браво, Зух. Браво. Good dog. Good girl. Браво. Ляв завой. Браво. Браво, good girl. Ляв завой. Браво, браво. Good dog. Good girl. Браво.
Good girl! Браво на момичето! Опс, излезнахме в седалото. Адел, ком! Ком! Браво, ком! Зух! Good girl, Зух! Браво! Браво, Зух! Как браздите доста объркват. Визуално! Браво на момичето! Зух! Я не сега лязо вън. Good girl. Браво. Good girl. Браво на момичето.